Светите земи. 30-та година от новата ера. Човекът проповядвал страх от Бога и съдействал за раждането на най-голямата религия, трябва да умре. Той не е Исус, но печели дори повече влияние. Казва се Йоан Кръстител и създава смут. Йоан Кръстител е бил потенциален революционер, който е можел да запали бунт. Той е една от най-важните, но недооценени фигури в християнството. Библията описва края му на рождения ден на цар Ирод Антипа, който показва на пируващите гости отрязаната му глава. Но историята приключва рязко. Къде е отишло тялото, къде е било погребано? Източници от първи век загатват, че някой е прибрал тленните му останки и ги е съхранил на тайно място. Възможно ли е костите на Йоан Кръстител, може би най-ценните мощи в християнството, да съществуват и до днес? В търсене на главата на Йоан Кръстител. Затворени в църквата в българския град Созопол, екип от специалисти се канят да забият дрелки в безценни кости, които може би са на Йоан Кръстител. Ако това се потвърди, откритието ще е едно от най-великите в християнската история. Единственият начин да заключим, че има вероятност да са на Йоан Кръстител, е да определим от кога датират. Чрез метода на радиовъглеродното датиране, Томас Хайм от Оксфордския университет ще се опита да фиксира възрастта им. Трябва да вземем малка проба костен прах. Еске Вилерслев и Ханс Шродер от Копенхагенския университет ще се опитат да реконструират генетичния профил. ДНК профилът трябва да покаже, че този човек произхожда от древна Палестина. Те не могат да докажат, че е Йоан Кръстител, но могат да заявят, че е възможно. Черно море, остров Свети Иван, предходната година. При разкопките на един от най-старите манастири в Европа, археологът Казимир Поп Константинов постановява положението на олтара, под който често се намират свещени артефакти. Под плочите се появява мраморен реликвариум. Може би съдържа безценна християнска реликва, вещи или кости на някого от древните светци. Но има още. На метър два от първото ковчеже Казимир открива част от по-малка каменна кутия. Може би капак или дъно от втори реликвариум. Но е празен. Казимир го изчиства от пръста и разчита гравираното върху него име. На Свети Йоан. Той разчита името Свети Йоан. Това е знак, че в по-голямото ковчеже може да има нещо от Свети Йоан Кръстител. Заровено е само няколко столетия след смъртта му, което е обещаващ факт, защото предшества бума на търговия с мощи и намалява вероятността да е фалшификат. Новината бързо се разпространява из България, а Българската православна църква обявява публично отварянето на реликвариума. Е върха на всяко благочестие. За крайморския Созопол, най-близкия град до острова Свети Иван, това е най-голямото събитие след падането на комунизма. Казимир отваря капака и разкрива няколко парчета кости и човешки зъб. Такъв изящен реликвариум
подхожда само на кости на светец. Казимир и духовниците предполагат, че те наистина са на Йоан Кръстител. Това са, може би, най-древните останки, които имат пряка връзка с историческата личност на Исус. За да докаже автентичността им, Казимир трябва да свика експертен изследователски екип. Но вярата често изпреварва науката. Костите вече са изложени на показ в Созополската църква. Богомолците прииждат, за да се поклонят пред мощите на Кръстителя. Хората отиват на такива поклонения, за да влязат в съприкосновение с Бога. Материалният артефакт им позволява да се свържат физически с библейската история и да станат част от нея. А когато става дума за Йоан Кръстител, предтечата на Исус Христос, възможността да се докоснат до Него е изключително важна за хората. Твърдение от такъв мащаб не може да остане непроверено. Кандида Мос, експерт по раннохристиянска история, е чула за находката и идва да провери фактите. Изумително е, че в тази малка и красива, абсолютно скромна църква, в това непретенциозно ковчеже, може да са останките на една от най-важните фигури в историята на християнството. Вълнувам се, все едно съм се натъкнала на съкровище в антикварен магазин. Тук до костите е изложено и предполагаемо парче от Светия кръст. Твърдение, към което ще остана доста скептична. А по отношение на находката, бих искала да знам произхода на тези кости, възрастта им, дали са от един човек. Веднага изникват цял куп въпроси и като историк бих искала да знам отговорите. За историците проблемът е в това, че вече има няколко така наречени глави на Йоан Кръстител и дори още повече ръце. Поне 7 страни твърдят, че притежават парченце от светеца. Не е възможно всички да са истински. Мощите са изключително голяма ценност. И както с всяка ценност, с тях често стават измами и фалшификации. Затова трябва винаги да сме скептични относно автентичността им. Автентични или не, съдбата на светите мощи е една. Заключват се в пишно украсени кутии и стават обект на поклонение. Но църквата в Созопол ще направи рисковано изключение. Ще ги изложи на критичния поглед на науката. Първо, Казимир кани колегата си доктор Йордан Йорданов, експерт по анатомия. Заболяванията на фрагмент от дясна е изследвал над 2000 скелета и е прочут с умението си да идентифицира кости с поглед. Той определя първата кост като част от челюстта. горна дясна челюст. Следващата Да, от крака. показваме на много трудно. После бихме могли да кост кажем. от китката и парченце от ребро. Изглежда всички са от дясната страна на тялото. и 3 милиметра. По размера им и по износването на зъба, Йордан отсъжда, че са най-вероятно от един и същ човек, мъж на около 40 години. Този анализ на око ще трябва да се провери, но звучи обнадеждаващо за Казимир. Накрая идва най-добрата новина. Последното парче е най-ценното от всички. Фрагмент от дясната ръка. Но е от дясна ръка. Свети Йоан Предтеча е била търсена от всички поради причината, че с тази дясна ръка Исус Христос Мистерия обвива не само мощите на Йоан Кръстител. Според някои, историята му е подменена след смъртта му. Подозрението им се базира на едно събитие.
Когато Исус се появява при река Йордан, за да бъде кръстен от Йоан, Исус е никой. Просто поредният човек отишъл да се срещне с известния пророк Йоан Кръстител. Срещата с Йоан е събитието, което променя живота на Исус и слага началото на неговото дело. Странното е, че по-късно всяко от Евангелията променя историята за кръщението на Исус от Йоан Кръстител. А в последното дори и не се споменава. Наистина ли Йоан е последовател на Исус или може би е негов съперник? Какво прави там Исус? Защо един Бог, въплатен в човешки образ, ще иска помощ от просто смъртен? Ако няма грехове, защо му е кръщение? Каква нужда има от Йоан? Християнският свят отбелязва с ритуали само 3 рождени дати – на Исус, на Дева Мария и на Йоан Кръстител. Тъй като костите на Исус са на небето, тези на Йоан са най-добрата опция на земята. Човек лесно може да се подаде на общата еуфория около мощите, но ние, историците, не бива да се увличаме. Наш дълг пред тези хора тук, както и пред историята въобще, е да използваме всички средства от своя арсенал, за да определим дали находката е автентична. Намираме се в България, в малко градче на брега на Черно море, и първият въпрос е как костите на такава важна фигура са попаднали тук. Костите са само част от ребуса. Казимир и Николай Шаранков, експерт по древногръцки, се залавят с надписа върху малката кутия. Те дешифрират целия текст. Изглежда лично съобщение от човек на име Тома. То гласи: Господи, помагай на своя раб Тома. После част от текста липсва и завършва с думите на свети Йоан. Но кой е Тома? Казимир смята, че е бил монах или богат църковник, донесъл мощите на острова през 4 век. Съдейки по надписа, Казимир твърди, че този мъж е бил убеден, че носи костите на Йоан Кръстител. Николай открива върху камъка друг важен детайл. Капа е 20, а делта е 4. Това е дата. 24 юни. Може би денят, в който костите са били положени в манастира. А също рождеството на Йоан Кръстител. Споменаването името на свети Йоан. Ти спомни в навечерието. Предполага се, че Йоан Кръстител е роден на 24 юни. Тази дата не се споменава никъде в Библията, но е приета въз основа на Евангелието на Лука, който пише, че Йоан е роден 6 месеца преди Исус. Според Лука, майката на Исус, Мария, отива при братовчетка си Елисавета, която също е бременна. При срещата детето на Елисавета, нероденият Йоан Кръстител, подскача от радост в утробата й. Това е трогателна история, но някои експерти отричат достоверността й. Защо Лука я съчинява? Лука иска твърдо да ни увери, че Исус е по-важната фигура. Напълно да изключи възможността за съперничество между двамата пророци, за раздор между тях. Дали Йоан е представлявал някаква заплаха за мисията на Исус? Проблемът на Йоан е, че се ражда едновременно с Исус и носи почти същото послание. Пророчествата и на двамата са доста апокалиптични. Йоан се оттегля да живее в пустинята, защото има чувството за мисия да се откъсне от околния свят, който според него е изключително прогнил и се нуждае от пречистване.
Тук, на ръба между пустинята и река Йордан, Йоан оформя философията си. Това, че се намира на ръба на водата и пустинята, обяснява остротата на посланието на Йоан. От това гранично място хората са можели да видят Бога и да се докоснат до Божественото. Посланието на Йоан е много ясно. Покайте се за греховете си, чрез кръщение, и чакайте възмездието на Бога. Този ритуал го прави един от най-известните пророци от това време. Созопол, 24 юни. Рождение на свети Йоан. С литийно шествие из града, мощите на светеца са пренесени в ремонтираната църква. Хиляди богомолци се тълпят на вратата, за да зърнат свещените кости. За вярващите няма никакво съмнение, че останките са на кръстителя. Но Казимир трябва да измине дълъг път, докато го докаже. На другия ден, след тържествената церемония, екип от най-видните експерти в Европа влиза в Созополската църква, за да извърши немислимото. Експертите ще вземат проби от предполагаемите кости на свети Йоан. Целта им е да ги датират и да изготвят ДНК профил. От надзора на свещеника, Казимир договаря с екипа къде и точно колко от коста може да се отнеме. Ще може ли да направим разрез и да вземем едно парченце или не? От коя кост? Например, от тази. Ще пробием много леко през средата, за да минимализираме щетите по външната повърхност. Разбирам каква ценност представляват. Добре. Да. Да, добре. Благодаря. Пробиваме ли? Да. И вземаме проба. Задачата е крайно деликатна. Трябва да извлекат достатъчно материал, за да получат точен резултат. Но едно трепване на ръката може да разруши коста. Много лесно е да се сгреши и коста да се разчупи. Не бих желал да съм на негово място. Изведнъж на едната кост се появява тънка пукнатина. Извикай, Казимир. Виждате ли тази нишка? Леко се пропука. Моля да избягваме по-нататъчни щети. Не се тревожете, ще се постарая. Още съвсем малко и с тази ще приключим. Напрежението е голямо и експертите се сменят. Искаш ли да пробваш? Не особено, но... Хайде, осмели се. Оставили са най-чупливото за накрая. Зъбите са толкова чупливи, че ако натиснеш, за да вземаш материал, може да се пръснат. Родителите ми са зъболекари, така че... Интересно е, че правим това в църква. Обстановката помага да осъзнаем важността на материала за хората тук, което допълнително увеличава стреса. Те се притесняват, че зъбът ще се счупи, за това ви молят да... 5 минути. Само 5. За всеобщо облегчение,
пробите вече са взети, а костите изглеждат непокътнати. Костите на Йоан Кръстител може да донесат огромни приходи на този град. Созопол е летен курорт. През лятото тук кипи живот, пълно е с хора, но през зимата, както и сега, изглежда запустяло. Хотелите не работят, ресторантите са затворени. Затова се питам, към какво е интересът? Към самите мощи или към онова, което те може да направят за града? Светините са се използвали с меркантилни цели още от ранното християнство. Да вземем, например, Амиен във Франция. Годината е 1206. Кръстоносецът Валон Дюсертон се връща от четвъртия поход. Той носи нещо от Константинопол, което ще превърне този пазарен град в мека за поклонници от цяла Европа. Амиен започва да строи най-голямата катедрала на континента. В нея може да се поберат 20 000 души, цялото население на града. Разходите са невъобразими, но те ще се възвърнат многократно благодарение на съкровището, скрито вътре. Целият готически разкош се дължи на едно – черепа на свети Йоан Кръстител, сервиран на поднос. Свещениците смятат да държат черепа заключен вечно. За тях поклоненията в течение на столетия са достатъчно доказателство за автентичност. Но всъщност историята на черепа започва и завършва с един френски кръстоносец. Такъв е случаят с всички мощи на Йоан Кръстител. Подозрително е, че се появяват през средновековието, когато има бум в търсенето на светини. Фалшификаторите се възползват. За никоя от мощите не е ясно откъде пристига. С едно възможно изключение. Костите, намерени на острова Свети Иван или Свети Йоан. Това, което прави тези мощи уникални, е, че са открити тук, под олтара на древнохристиянска църква. Били са заровени само няколко стотин години след смъртта на историческия Йоан Кръстител. Това намалява вероятността да са били фалшифицирани, тъй като търговията с мощи се разгаря чак след няколко столетия. Много от светините са имитация с търговска цел. Затова трябва да сме подозрителни, но в този случай имаме много чист археологически контекст, което ни позволява да правим много по-смели заключения относно техния произход и значение. За проследяването на историята на мощите важна роля играят самите реликвариуми. Научният екип в Националния исторически музей в столицата на България, София, проучва техния произход. Експертите в музея изтъргват материал от повърхността на по-голямото ковчеже. От микроскоп се вижда, че това е уникален вид мрамор. Вероятно от остров в Егейско море. После вземат проби от по-малката кутия с надписа. Оказва се, че това е туф, мек вулканичен камък, срещащ се в някои области на Турция. Най-вероятно е от Кападокия, пресечна точка между Светите земи и Европа.
И двата източника се намират на търговски маршрути към древната столица на източната Римска империя – Константинопол. По това време Созопол е неин сателит. Само на 160 км разстояние. Това е най-значимата находка на мощи в последния век. Абсолютна красота. За да проследят връзката с Константинопол, Казимир и Русина Костова, експерт по византийска археология, разглеждат в подробности дизайна на реликвариума. Мраморът е с много високо качество и е много добре полиран. Това изделие явно е изработено от опитни и умели майстори. Сигурно е излязло от някоя много известна работилница. За направата на мощехранилницата са отделени много време, грижи, внимание и пари, което говори, че е била поръчана за съхранение на изключително важни мощи. Това не е някаква набързо скалъпена кутия. Била е изработена със специална цел за нещо важно. Човекът, който я е поръчал, е бил заможен. Трябва да приемем, че е знатна личност, особено ако е от Константинопол, столицата на една империя. Казимир и Русина предполагат, че костите са минали през Константинопол по пътя си до остров Свети Иван. Но това не обяснява начина, по който са излезли от Светите земи. Ако са ексхумирани от гроба на Йоан, защо са само фрагменти? В болница близо до Созопол лазери изследват най-малкия детайл и създават триизмерен образ на коста. Като снимки от местопрестъпление, образите се анализират от антрополог-криминалист. Фрактурите показват, че някой е начупил костите след смъртта на светеца. Или за да ги унищожи, или за да разпространи чудотворната им сила из империята. В сравнение с други мощи на Свети Йоан, историята на тези е много по-обоснована. Но хипотезата на Казимир и Русина се крепи на карта, без която цялата колода рухва. Възрастта на самите кости. В лабораторията си в Оксфорд, експертът по радиовъглеродно датиране Томас Хайам се готви да изследва пробите от костен прах. Той разполага само с милиграми материал, за да каже от кога датират тези кости. Ако периодът не съвпадне с смъртта на Йоан около 30 година, играта приключва. Томас първо накисва пробите в киселина, за да отдели белтъка, необходим за датирането. Често тестът се проваля още на този етап, защото в мострите няма достатъчно белтък. В такива случаи разтворът остава бистър като този. Ще видим дали ще се получи. След 2 дни престой в киселина, първите 2 мостри не дават резултат. Няма абсолютно нищо. Нула. Томас разчита на една последна мостра и тя не го проваля. Виждате този белезникав материал в разтвора. Обнадеждени сме, защото това е знак, че има протеини. Чудесна новина. Иначе не може да получим датировка. Следва радиовъглеродният ускорител. Томас има един единствен опит, за да стигне до определена дата. Дали резултатът ще съвпадне с библейския портрет на Йоан? Мъж, умрял на 30 и няколко години. Скитащ проповедник с нестандартен и смущаващ начин на живот. Харизмата му се дължи именно на ексцентричността му и на отказа му да направи компромис с вярата си и с посланието си. Но този плам го вкарва в беда. Той напада Ирод
за прелюбодейния му брак с Иродиада, съпругата на брат му. Йоан заклеймява царската двойка като причина за упадъка на обществото. Йоан казва: вижте, идва ново царство, по-велико от царството на Ирод, по-велико от Римската империя. Това послание е подривно за властта. Ирод съзнава идеално, че има само малка крачка до народен бунт. Именно заради това той хвърля Йоан Кръстител в затвора. Според Новия завет, през последните си дни в затвора, Йоан мисли за Исус. Той изпраща свои последователи да попитат Исус дали е истинският Месия. Авторите на Евангелията искат да ни внушат, че докато чака смъртта си в затвора, Йоан мисли за Исус като за Месията, когото чака. Виждаме как евангелистите използват всеки възможен случай, за да изтъкнат, че Исус е по-важна фигура от Йоан Кръстител. Но в Новия завет има някои несъответствия, които говорят, че Йоан може би не смята Исус за Месия. Ако Йоан наистина е казал, че Исус е новият Месия, защо не тръгва да разпространява новината? Няма нищо в неговите действия след раздялата му с Исус на брега на река Йордан, което да подсказва, че според него Месията най-сетне е дошъл. За Йоан Исус е просто поредният човек, когото е кръстил. Служението на Йоан е рязко прекратено. Цар Ирод го затваря, но знае, че ако го убие, ще го превърне в мъченик, което е по-лошо за властта. Но царица Иродиада има друга цел. Тя търси отмъщение за обидните нападки на Йоан и залага капан, като използва за примамка дъщеря си Саломе. Царският двор празнува рождения ден на Ирод с богато пиршество. Жена му Иродиада е подготвила специална изненада – танц на дъщеря й Саломе. Ирод е толкова омаян от Саломе, че обещава да изпълни всяко желание. Тя поисква това, за което майка й лъмти – главата на Йоан Кръстител. Притиснат от жена си, Ирод няма избор. Той поръчва главата на Йоан на поднос. Това е библейския разказ за съблазанта, но според мнозина експерти, авторът му има скрита цел. Това звучи познато за древната публика. Тя е чувала много истории за двулични, коварни жени. А цар Ирод е представен като безхарактерен и лесен за манипулация. Но по-вероятно е Ирод да е поръчал екзекуцията на Йоан, защото се е страхувал за властта си, а не защото доведената му дъщеря е танцувала добре на пира. Но проблемът с Йоан Кръстител надживява царуването на Ирод. Екзекуцията на светеца е поръчана от царя.
Но архитектите на християнството използват това убийство за свои цели. Може би последователите на Исус са виждали в Йоан заплаха за основите на християнството. Мисля, че за авторите на Евангелията е било важно Йоан да умре. И то да умре рано, за да разчисти пътя за служението на Исус. Християнската традиция преработва образа му, така че да не пречи и да не изпъква. Да не би случайно някой да възприеме Йоан като по-висш от Исус. 2000-летия по-късно, Казимир се опитва да възкреси Йоан Кръстител. Теорията му е, че Тома, авторът на надписа, се здобива с костите и ги пренася на острова в малката кутия. Там ги прехвърля в мраморния реликвариум и ги заравя под олтара. Но за да е така, костите трябва да се поберат в малката надписана кутия. Може да ви прилича на игра на Тетрис, но ако костите не влизат, теорията рухва. Имаме просто контейнер с анонимни кости и една празна кутия. Този тест е важен. Казимир опитва всякакви възможни комбинации. Но става болезнено ясно, че малката кутия не побира и 6 човешки кости. Това вече е по-голямо по размери. Това парче е по-дълго от дължината на кутията, така че е трудно да приемем, че е било заедно с останалите. Фактът, че не всички кости се побират в кутията, е проблем. Това повдига още въпросителни за мен. Сещам се за пантовката на пепеляшка. Тя трябва да пасне идеално. Почти не е достатъчно добре. Тези резултати са изненадващи, но има възможно обяснение. Ако това е капакът на кутията, а липсващата долна част е по-дълбока, костите биха се побрали. Но несигурността разклаща теорията. Става по-трудно да приемем, че костите са свързани конкретно с Йоан Кръстител. Това е малко разочароващо. Сега ни оставя да изчакаме резултатите от лабораторните изследвания. Най-вече ни интересува възрастта на костите и ДНК профилът. Те ще бъдат ключови за установяване на връзка между отделните кости. Тази малка кутия и Йоан Кръстител. В Оксфорд учените са готови да започнат решаващия радиовъглероден тест за датиране на костите. В лабораторията Томас Хайъм зарежда в револвера единствения си сребърен куршум. Единствената годна мостра ще премине през огромния ускорител на частици. След това обаче мострата не може повече да се използва. Имаме само един опит. Само в една от пробите имаше достатъчно въглерод за датиране. Това е. Ускорителят изстрелва протеина през лабиринт от тръби със скорост 80 милиона километра в час. След 25 минути излиза резултатът. Така, къде е резултатът? Резултатът ето тук, най-долу. 1958 плюс-минус 30. Почти 2000 години. Това е точно първи век. Между 5-та и 75-та година. Забележително. Това е 30-та година. Смъртта на Йоан Кръстител. А възрастта на костите е в ето този диапазон тук. Това е вълнуващо. Да, Бях скептична, въобще не се надявах. нито аз. Датирали сме доста мощи, но за първи път получаваме такова точно съвпадение. Удивена съм от резултата. Нямаме подобно нещо от първи век. Датирахме чрез радиовъглероден метод кости на ключова фигура в историята на християнството и вероятността да са на този индивид е наистина голяма. Получената датировка е феноменален резултат, но не е последната дума. ДНК-анализът в Копенхагенския университет
може да обори хипотезата. Много от секвенциите са с Y хромозоми и явно и трите проби са от мъж. Това звучи добре. Костите са открити на европейска земя. Ако са фалшификат, може да са ексхумирани от местен гроб. Произхождат от един и същи индивид. Да. След седмици наред борба с силно увредените проби, Еске Вилерслев и Ханс Шродер най-сетне имат резултати. Позиция 188. Хаплоиден генотип J1C2. Каква е вероятността човекът да не е от древния Близък изток? Успяхме да извлечем цялата митохондриална ДНК както от зъба, така и от двете кости. Има повторяемост на генетичната секвенция, което определено подкрепя идеята, че костите са от един и същи индивид. Плюс това, тази хаплогрупа се среща често в Близкия изток. Тоест, данните показват, че това може да е Йоан Кръстител. Не е възможно да се докаже научно, че е точно той, но няма нищо, което да противоречи на това твърдение. А това в подобни случаи е рядкост. Нали? От генетичните данни може да допуснем, че някой е обикалял светите земи и целенасочено е търсил тленните останки на Йоан Кръстител. Разбира се, съществува възможността да е сгрешил. Но във всеки случай това не е познатият ни от средновековието фалшификатор, който просто е изравил нещо от земята и го е представил за автентично. Човекът, който се е здобил с тези мощи, наистина е мислил, че са на Йоан Кръстител. За мен е удивително, че след толкова научни изследвания стигнахме до извода, че тези кости може да са на Йоан Кръстител. Или поне не открихме нищо, което да доказва, че не са. Вероятността да са действително на Кръстителя е по-голяма, отколкото при всички други. Мощите от остров Свети Иван доказват непреходността на Йоан Кръстител. В момента, в който Исус отива при Йоан на река Йордан, историята променя своя ход. Там, по време на кръщението, в река Йордан става нещо, което променя коренно Исус. Може би, ако не беше това кръщение, ако не беше срещнал Йоан Кръстител, Исус нямаше да стане религиозният герой, когото почитаме днес. Но според някои, кръщението е проблем, който евангелистите трябва да коригират. Вместо просто да го отрекат, те изместват акцента на този епизод и представят кръщението на Исус като момента, в който Бог обявява Исус за свой възлюбен син. Това е находчива маневра, чрез която християнството се справя с тази иначе смущаваща подробност, че Исус е кръстен от по-нисшия Йоан. Всяко следващо от 4-те Евангелия преправя тази сцена, като дава на Исус все повече и повече духовно първенство. В последното Евангелие дори не се говори за кръщение. Йоан дори не е наречен кръстител. Той просто вижда идването на Исус и провъзгласява на свет, че е Божият син. Последното, което чуваме от Йоан е: Исус трябва да расте, а пък аз да се смалявам. И през историята се случва точно това. Но евангелистите не могат да заличат огромното влияние на Йоан. Библията разказва, че когато Ирод чул за Исус и неговите чудеса, помислил, че Йоан Кръстител е възкръснал от мъртвите. Днес, след 2000-летия, откритието на остров Свети Иван доказва колко силно е духовното наследство на Йоан Кръстител. Заедно с костите е възкресена и скритата история за Йоан. Зад възхода на Исус стои друг велик пророк, който го е вдъхновил. Човек, чието послание продължава да отеква и до днес. Преводач Даня Доганова.
Филма озвучиха артистите Милена Живкова, Радослав Рачев, Иван Петков. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк.